Здравейте! Сега ще ви покажа още едно тесте. И пред мен имам Timeless Playing Cards. Много хубаво опаковано, затова не съм го отворил все още. Доста опъната е целофана. На мен много ми харесва така, като са опаковани картите. Нека го отворя. Така. Ето го и самото тесте. Отпред виждаме някакъв часовник с верига. Timeless Playing Cards, Timeless Playing Cards и Timeless Playing Cards. Нищо друго не пише. Отзад виждаме дизайна на самите карти. Отдолу за моят приятел Бил Томпсън. For my friend Bill Thompson. И тук допълнителна информация. Нищо особено по кутийката. Цветовете са ето такива: тюркоаз, бяло, сиво, черно. Въобще само 4 цвята са използвали върху кутията. Така, сега да отворя етикета тук. Интересно. Са нарисували и тук гърба на картите. Тоест, може би това може да се използва за някакви трикове. Все едно е затворено тестето, а всъщност не е. Не знам. Ето да видите за какво говоря. Горе-долу си съвпадат. Интересно. За първи път виждам така. Ето и самите карти. Да оставя кутийката настрани. Така, да видим какво ни предлагат хората. Не съм гледал отново прегледи на това тесте, затова може да имаме някакви изненади. И мисля, че ги имаме. Така, ето. Нямаме рекламни карти, това е интересното. И имам само един жокер. Това ми направи впечатление така на пръв поглед. Имаме двойна карта, което е хубаво и мисля, че вече е стандартно за по-странните тестета. Имаме и допълнително, да видим все пак, валето пика. Да, същото е, но тук часовниците са разбити на допълнителната карта. Може би някакви фокуси могат да се направят с това. Със сигурност, дори. Така. Ето го и единствения жокер. После в близкия кадър ще го видим. И самите карти. Ето Сото пика. RSVP. Не знам защо е написано RSVP. Което означава Répondez s'il vous plaît на френски. Не знам, мисля, че ако имате Facebook и някой ви е поканил на някое събитие, отстрани или не знам точно къде пише RSVP, което означава отговорете, ако обичате. Или на покана за сватба по принцип се пише това. Не знам тук защо така го има. Много има. Надолу има Timeless. Пише Timeless, един часовник. И мисля, че часовниците показваха различен час на всяка карта. Не знам каква е историята. Ако може да прегледам някой друг преглед на тесте на някой друг човек. И той може да знае тези часове точно какво обозначават. И ще го напиша долу в описанието, ако го намеря това. Ако не, някой може да ми напише в коментарите. Така,
И има още една купа, поп купа, с различен час обаче. Това е интересно. Много хубаво тесте, доста загадъчно. Като усещане, мисля, че си е много добро. Прилича ми като Ghost. Има такова усещане, поне аз така го усещам в ръката. Разстиват се супер картите, все пак са и новички. Така, това е за сега прегледа. Да отидем на близкия кадър, да видим някои карти, дизайн на гърба и после да се върнем за последните думи. Това е близкия план на тестето Timeless. Ето виждаме дизайн на гърба. Доста интересен и сложен дизайн, мога да кажа. От двата края имаме часовник, който е спрял на 12 и почти 10. Не знам защо точно така са избрали. Явно има някаква вътрешна история. Но както и да е, тук виждаме зъбни колела по средата и доста орнаменти, такива завъртяни. Имаме и рамка, която е доста красива, между другото. Ето виждате. И в края има листенца. Така, да видим сега Жокера. Пак имаме часовник и някакъв човек, който го носи. Този часовник. Джокър. И това е. Така, Асото пика. Timeless. RSVP. Както вече ви казах какво означава това. Пак има часовник. Мисля, че всеки часовник показва различно. Където има часовник по картите, показва различен час. И имаме доста орнаменти. Наистина много интересно асо. Сега набързо ще ви покажа и дизайна на боите. Имат леки петна по тях. Това е червеното, това е черното. Интересно. Мисля, че и шрифтът е много по-различен. Мисля, че те са си го направили специално за това тесте. Така, сега да покажа и високите карти. На мен доста ми приличат като от някакъв комикс или от анимация, но такава по-за възрастни, не е детско. Тоест точно някакъв комикс ми изглежда, лично на мен. Много хубав дизайн. Както виждаме, часовниците показват различни часове. И сега да ви покажа допълнителните карти. Ето това е истинското вале пика. Това е допълнителната с струшения часовник. Пак имаме този дизайн като от комикс. Много интересно. И попът купа. На пръв поглед нищо не е различно, но ако се вгледаме, часът е различен. Сега вече обърках между другото кое е истинското. Ще ви излъжа. Може в клипчето да проверите кое е истинското, кой е истинския поп. Но това е. Сега се връщаме за последните думи. Така, последните думи за тестето Timeless. Много загадъчно и интересно тесте. И със сигурност може да се правят някакви интересни трикове с него. Но не знам точно какви ще бъдат тези трикове, защото има
две допълнителни карти с малко променена предница. Качеството на картите е супер. Мисля, че си се разтила и ветрилото стават много добре. Интересни карти. За хората, които колекционират, мисля, че е доста добро попадение. А и за хората, които си измислят трикове, мисля, че с тези допълнителни карти Попа Купа и Валето Пика може да се направи някоя хубава рутина. И това беше тестето Timeless. Надявам се, че е харесал прегледа. Благодаря ви!